Добър ден на 27 октомври на обяд. Няколко часа преди да отпътуваме. Естествено времето се пооправи малко, спря вятъра, по-топличко е. И си казваме последно с Богом с Вашингтон. Както виждате, тук в центъра на града, буквално на метри от мола, на гърба на Air and Space Museum, си имат и зеленчукова градинка. Гледат си тикви, слънчоглед, домати зелени, всякакви екстри. Само че няма нищо за бране, в момента явно са го обрали. Сега ще отидем да видим тази сграда жълтата, която е отпред. Това е музея на индианците, местното население от Северна Америка. Ето отзад е Капитолия. И към 3 часа ще отцепваме в посока летището.